на хората. Но ние започнахме тук от обучителния център на Трак икономическа зона с изключително модерни лаборатории, няколко други фирми. Schneider Electric си пренесоха част от производството тук. Въобще, за да ти позволят да направиш такова нещо, директора на моето училище, има ли пренесвайте на роло, имаш, се запушат ушите, нарушавайки много правила, успяхме да стигнем до този момент. Стигнахме до там, че в момента тук имаме представители на Министерството, съветник на министъра. Този модел, който се случи тук, започва да се разработва теоретично, така че да се прилага в повече професионални гимназии. Защото ученето на знания по принцип не е цел вече на нито на образование. Ние трябва тези ученици, които завършват гимназията, да имат необходимите на бизнеса професионални умения и специфични знания по различни технологии. Това беше целта 2018 година. 6 години по-късно я пипам. И към господин кмета, какво може да направи общината, освен да се оправи. Аз от години, казвам аз, защото лично аз вода разговори с община Пловдив и към господин заместник кмета с ресор образование се обръщам. Може би е крайно време професионалните гимназии като държавни училища и общинските гимназии да седнат на една маса и видим как да регулираме тези. Защото тази война между общински и държавни училища за ученици доведе до там, че гръбнака на индустрията, средния технически кадър.